Добър вечер! Тази нощ и утре ще се развива купаста и купаста дъждовна облачност и на много места. Главно в Западна и Централна България отново ще има валежи и грамотевични бури, както и временно усилване на вятъра. Остава и повишена вероятността за локални интензивни явления и градушки. В източните райони ще е почти без валежи. Там ще има и повече слънчеви часове, ще духа слаб вятър от юг-юго-исток, а и температурите ще са по-високи. В останалите райони температурите след обед ще са около 22-23 градуса. Планините също ще има много места с краткотрайни валежи и грамотевични бури. Ще духа слаб до умерен вятър от юг-юго-исток. Максималната температура на височина 2000 метра ще е около 9 градуса. Утре валежите ще продължат на целия Балкански полуостров. Дъждът ще е придружен и от грамотевици, а ще има и места с интензивни валежи. Циклон с център над Норвежко море определя предимно облачното време над Скандинавския полуостров, Британските острови, Северо-Западна Германия и по-голямата част от Франция. На много места там ще превали, а в Шотландия и Норвегия ще бъде ветровито. Над Централна и Източна Европа облачността ще е разкъсана на много места и до предимно слънчево. У нас през следващите дни главно в Западна и Централна България ще има валежи и грамотевични бури, както и временно усилване на вятъра. Остава повишена и вероятността за локални интензивни явления и градушки. В източните райони през повечето дни от седмицата ще е почти без валежи. Там ще има и повече слънчеви часове, а и температурите ще са по-високи. Към петък и събота валежите в западната половина от страната ще намалеят, но пък ще се увеличи вероятността за превалявания на изток. Температурите слабо ще се повишат. Такава е прогнозата за времето. Приятно вечер!